Добре, ето показвам. Това е оригиналната ID LED, която стои на горния корпус на Амигата 1200. Е, така стои. Това е леда за захранването, това е леда за флопито, това е леда за хард диск. Този кабел се връзва оригинално под тая платка на оригиналния Amiga борд. Тази платка го играе преходник. От нея излизат HD LED и FD LED. И отиват къде? В Ice Drake. Ето тук е. Пише ID LED, има два пина. Като ги сложа тия два пина, ето ти червения HD LED, като го сложа на... И виж, ето тук на тази платка свети HD LED, ама свети постоянно. Като го преместя на другия пин, нищо не се случва. И де-факто, като го преместя на HD LED, ето тук, виж как свети HD LED на оригиналната платка. Ето ти го и с FD LED. FD LED. FD LED. На другия пин нищо не се случва.